Какво реално е патриотизъм? Какво значи да си патриот? За някои хора това означава уважаване на традициите, на ценностите, на една култура, обич към родината, е това към по-позитивното. А някои, които асоциират патриотизма с негативното, биха казали, че в патриотизма има шовинизъм, ксенофобия, даже и расизъм, и затова обичат да се дистанцират от този термин. Но според мен най-логичната дефиниция на патриотизма е реално уважаване и зачитане на правата на гражданите в дадена държава. Индивидуалните права, както професор каза, естествените права, които са, да повторя и аз, живот, свобода и право на щастие, да живее човек живота както си поиска. И защо аз мисля така? Ами защото реално една нация е просто съвкупност от нейните граждани, от всички нейни граждани. И реално някой, който обича нацията си, който обича родината си, така да кажем, би трябвало това да се изразява, така да кажем, неговия патриотизм, уважение и запазване на правата, на индивидуалните права на всеки един гражданин в това общество, тази държава. Проблема с патриотизма основно е, че много тирани престъпници през историята са се обличали в мантията на патриотизъм, за да си придадат легитимност. И това е основната причина патриотизма да се асоциира с негативни, да му се придава негативно значение. Най-ярките примери от близката история са хора като Франциско Франко в Испания, Мусолини в Италия и Хитлер в Германия. По-скорошни примери са президента Ердоган в Турция, Владимир Путин в Русия и до някъде даже и Виктор Орбан в Унгария, които се опитват се, така да кажем, да вземат обичта на народа, като се самообявяват за патриоти, но често пъти са най-обикновени тирани и престъпници. Та реално истинският патриот е този, който уважава правата на другите граждани в обществото и се бори против чужди и местни тирани и престъпници, които се опитват да ги отнемат. Тъй като тираните могат да бъдат чуждестранни, чужди нашественици или местни също. И така, така дефиниран патриотизма, дали може да съществува с глобализма заедно? Дали си пречат? Сега да погледнем глобализма. Какво е глобализма? Глобализма е едно огромно понятие, под чието чадър често пъти се говори за свободна търговия, свободно движение на капитали, свободно движение на хора, мултикултурализъм, глобални валути, глобални правителства, глобални интереси и опити за някакво налагане на глобален политически контрол на целия свят и така нататък. Сега, често пъти тези, особено теориите за глобален контрол, глобални валути, глобални банки, такива неща са плод на определени конспиративни теории, които няма сега да засягам, тъй като нямат много почва за, така да кажем, за легитимност. Това, което ще разгледаме, е основно свободната търговия и миграцията, свободното движение на хора. Да. Свободната търговия реално патриотично ли е да имаме, така да кажем, свободна търговия, да позволяваме свободна търговия или по-скоро е патриотично да се опитваме при определени обстоятелства да налагаме рестрикции на свободната търговия с други държави. Ако питате някои хора, които се мислят за патриоти, определено те биха казали, че в някои обстоятелства свободната търговия трябва да се намали, трябва да се сложат някакви рестрикции, тъй като има, може би, заплаха за националните интереси в нея. И най-честият пример, особено сега нашумял с Доналд Тръмп, е ако има стоки от чужбина, чуждестранни, които се предлагат на по-ниски цени, отколкото стоки, които са произведени тук, по този начин се подбива местното производство, крадат се, така да кажем, работни места и едно патриотично правителство, една патриотична власт би трябвало да наложи мита на чуждестранните стоки, за да може да се стимулира местното производство и да се запазят работните места, така да кажем. Това е доста, така да кажем, доста натъртвана теза от Доналд Тръмп и неговите хора през последните години.
От икономическа гледна точка мога да говоря как това реално еквивалент да се простреляш там в кръка налагането на мита, но аз няма да говоря от икономическа гледна точка, ами по-скоро от морална. Дали е морално реално да се поставят рестрикции на свободната търговия, да се налагат мита? И според мен не е, тъй като налагането на мита, единственото, което прави, е реално да наказва собствените граждани в държавата за техния избор да закупят стока или услуга от някъде, в случай от чуждестранен производител. Нищо повече. Просто едно допълнително данъчно облагане, една допълнителна данъчна тежест и според мен грубо погазване на индивидуалните права на гражданите. Някои биха казали, но ние се топим като нация, младите напускат страната, скоро няма да остане българи. Масовата емиграция в момента, която се случва в България и други места, е само симптом на едни други проблеми, които са по-сериозни и адекватното справяне с тези проблеми и адресирането ще спре емиграцията, а не насилствените опити за спиране на напускащите страната. Но, за съжаление, опасявам се, че политиците в момента нямат интерес тези проблеми да се решат, дори обратното имат интерес да не се решат тези проблеми, тъй като са доста драстични и крайни, не са в техния интерес. Близките 10, 20, 30 години проблема с емиграцията в България според мен няма да бъде решен. Така, по-различно обаче стои въпроса с имиграцията, тъй като едно е да имаш свободата да напуснеш, друго е дали да пускаш свободно или да не пускаш свободно идващи тук хора. Особено наболява тема също на фона на мигрантската криза в Европа през последните години и сега пак президента Тръмп, особено на южната граница с Съединените щати, непрекъснатите вълни от мигранти там от латиноамериканските държави. И говори се за построяване на стени, рестриктиране, изгонване на хора и така нататък. Реално, патриотично ли е да се рестриктира имиграцията? Дали има някакъв проблем с свободния приток на хора, да идват хора? Ами ако се направи по умен начин, не мисля, че има някакъв проблем. Дори мисля, че пак както с свободната търговия, страните могат само да спечелят от имиграция. Ако, например, някой желая да дойде тук да учи, да работи, не е престъпник, не е заплаха за националната сигурност, не е издирван, не виждам никакъв проблем този човек да му създаде тук жителство, право на жителство, ако спазва закона, ако не е проблем на властта, да живее известно време, после ако иска да подаде документи за гражданство, да стане гражданин и да се установи тук напълно нормално. И особено ако държавата има добра асимилационна политика, също е много важно. И така, сега проблем с имиграцията естествено има, когато, например, човекът или хората с заплаха за националната сигурност става въпрос за престъпници, или когато имиграцията от такива мащаби, каквито приемащата държава трудно може да поеме, какъвто е случая с масовата имигрантска криза в Европа в момента. Реално вълната е от мащаби, които трудно могат да бъдат асимилирани тези маси. И особено когато в Европа в момента липсва адекватна асимилационна политика на тези маси, тя реално тотално липсва. Това е формула за катастрофа за бъдеще след 10-20 години. Край на края ще се дълбобщя. Глобализм, ако го дефинираме като свободно движение на стоки, услуги, капитали и хора, естествено в рамките на закона, доброволно, а патриотизма го дефинираме като уважаване и спазване на индивидуалните права на гражданите в дадена държава и борене срещу чужди и местни престъпници и тирани, нищо повече. Мисля, че двете понятия нямат абсолютно никакъв проблем да си не си противопочат по никакъв начин. Един човек може в този смисъл да се нарече и патриот и глобалист, без никакви проблеми. Противоречията вече съществуват, когато не си изчистим понятията и когато има много страничен шум около тези две дефиниции. Това е моето мнение.